Ето ни отново в Minecraft Survival Games. Това ще е последният ми клип за днеска. И надявам се да ви харесват тези поредици, които ще правя. Мисля да направя дейли, но не всеки ден може и да мога да снимам. Затова съжалявам, ако не мога да снимам постоянно. Така, обърках, но нищо. И така. Пак съм отново с текстчър пака на Heaven Bull. Сега, както знаеш, ще ми обрат. Yes. Така. Само една каска мога да сложа и лайла. С тебе ще убия. Лайла, чакам. И лайла, не му тръпи, бе. Да клекна, какво ще му убия. Нямам пръчка. И така. Дано да ви харесват поредиците ми. И ще ги правя всеки ден, но както казах, може и да не мога точно всеки ден. Ето пръчка, отиваме да направим Iron меч. Така, дано някой да не ме срещне, докато успева да го направя, само да не се бъгне. Чакайте. Iron меч. Yes. Ето го кандидатът за поста. Отиваме. Не върни на меча. Не да и бъгва, моля. Така. Сега ако имаш даймонд. Где е глевчета? Не! What? Бък! Не падаш ти. Тима? Не, няма сме тим, качета. Сори, ама. Да отиваме да бием. Така. Дано да ви харесват моите клипове. О, не! Кой си чуе? Няма биеш. Нахрани се. Не бе! Не бе! Оф, ще умра. Ай, стига бе! Ще се върнем след малко, дами и господа, извинете. Ето за това не обичам тимове, защото винаги те прецакват. Така, нарочно го пуснах малко по-рано преди да почне, защото искам малко да си поговорим с вас. Кажете, ако не ви харесват поредиците, ако искате да сменя, ще снимаме на други, нали, игри, но повече ще снимам на Survival Games, на Skywars. Имам и на Spliff, ама на него мисля много да снимам. Така че това. И така. Ами тогава направо към започването на играта. Ето ни отново. Сега почва играта. Надявам се да не ме убиват много. На Skywars съм доста по-добър, отколкото на Survival Games. Но какво се прави? Ето го. 3, 2, 1, go! TNT. What? Yes. Пуйки. Ами, друго не ми трябва. Малко. Така, продължаваме. О, зомби!
Чакайте. Чао. Уау. Ама то не сме били почнали, бе. Паси прицакания. В този свят много не го знам. Къде ми отиде хляба? Баси гадното. Честче. Меч. Не. Не си го и помисли. Не. Хюпвай, бе! Не мене, бе! Дай. Не мен. Басти маг. Как не ми даде мазно? Баси ганто, като не ти дава нищо. Ще поискам с някой тим, не знам вече какво правя, аз нямам нищо. Не. И сега след това може да поискам тим. Той къде отиде? Не бе, брат. Не бе. Стига, бе. Хора, още един последен такова и спирам. Ето ни отново. Това е последно. Защо толкова... Когато ни снимам, много по-добре се справям. Нещо тук притесняваме се. Стейк. Каската ми. Не знам какво ми е на мен. Много гадно. Само... Не. Влез! Много мразя тези бъгове. Майко, те 50 човека. Бягай. Там ще почна да се бият. Първия кил. Правен от някой си. Или кой си. Лего. Така. Да продължаваме. Тук пък няма ли честове, бе? Искам да ви кажа, че ще правя и по поредица на Survival. Се казва Survival. Извинете за това. Не съм искал да се показва. Така. Не, бе. Ще правя оцеляване. Просто Survival with Adventure, например. Измъкнах се. И такова. Това ще е отделно. Как ще се запаля? Къде да отида? Тук няма честове. Чинтите, да. И да го имате на предвид. Така. Продължаваме. Чест. Не. За какво да има чест? Его честа, бе. Его, бе. Хайде. Нищо хубаво. Не. Що се връща половата неща? Пръчката. Продължително. Виждам име. Това не е на добре. Още един чест. Кажи ми, че там поне ще има оръжие. Хайде. Как да го стигна? Знам как. Опс. Чест. И пак нищо интересно. Само храна. Опс. Бе. Не
нещо интересно в тези честове. Няма ли да... Какви са тези реклами, бе? Хора, извинявам се. Но смисъл няма да победиш. Нямам нито оръжие, нито нищо. И така. Продължаваме. Да намерим честове. И... Айде де, няма ли някъде... А, чакай. Това какво е? Не. Това... Дупка. Ай, стига де, аз ще си умра сам. Честа го видяхме там. Не, съжалявам, хора. Ще се върна, когато намеря нещо интересно. Вижте гледката. Перфектна гледка. И така. Продължаваме. Ето чест. Ето. Брадва. Естествено. Пак е добре. Имаме оръжие. Гащи? Да. Yes. Така. Не. Да. Така. Не. Леко. 3 минути до deathmatch. Нямаме нищо. Ето още един чест. Айде. Дъма. Стейкове. По-добре голд меч, колкото нищо. Голд меч. Мерси. Глад. Така. Ама аз значи се връщам на спаун. Или не. Ето отидем и там да видим какво има. Нищо интересно. Ще стигнем до deathmatch, но там може и да ни бият. 2 минути до deathmatch. Дано да има някъде диамант, защото ще мога да си направя диамантен меч, Diamond меч, но трябва да намеря спауна, пък за 2 минути нито едно от двете мисля, че няма да се случи. Уоу. Тук ще има умиране. Няма да се скача от тук. Почва да бъгва, не бе. Така. Няма да се качат, да. Тук. Yes. Изобщо не. Една минута. Ей го честа. Но как да се кача? Ето го. Ето го. О! Видяхте ли го? Видяхте ли го? Дали ще мога да го отворя? Може да сте го видели, но няма да може да се кача. Ай, може ли? Ами, гласим се за deathmatch. Голд меч. Почти никаква броня. Перфектно. Ами ще се мъчим. Deathmatch. 3, 2, 1. Ой, леко. Чай да ги оставим малко да се прибият. Бица, силно. Давай, бий се. Не. Ами, това извинете, не знам, поне стигнахме до deathmatch и убихме един. Довиждане, край.